Какво можем да наблюдаваме на звездното небе през зимата? Зимните съзвездия. Вижте колко красиво е небето. Милиарди звезди подредени в космос. И ние като малка точка се носим измежду тях, обикаляйки около центъра на нашата галактика Млечен път със скорост около 230 км за секунда. Не е ли вълнуващо да сме космически пътешественици? Елате с мен в това пътешествие, което ще ни разкрие многообразие от светове и различни гледни точки. Ще изследваме заедно Вселената и нейните тайни. Добре дошли в първия епизод от поредицата за астрономия и астрофотография. Останете с мен до края, за да научите какво можем да наблюдаваме на звездното небе и как да се ориентираме по него. Едно от първите неща, които трябва да съобразим за нашите наблюдения, са условията, при които ще се извършват. Най-напред мястото за наблюдение. Дали ще бъде от големия град, село, море или планина, не е толкова важно. Въпросът е дали са налице някои условия, които биха могли да дадат възможност за качествено наблюдение. Първо условие е да съобразим метеорологичната прогноза. Дали в уречения час ще има облаци и каква е видимостта? А също, подходящо ли е мястото от гледна точка на светлинното замърсяване от големите градове? Трябва да знаем дали наблюдаваният обект или явление се случва преди, по време или след залез слънце. Ако е преди, най-често няма да можем да видим нищо, освен ако не е слънчево затъмнение. Трето, трябва да знаем фазите на Луната, защото когато е пълнолуние, по-слабите по яркост небесни обекти не биха се виждали заради силната светимост на земния спътник. Четвърто условие – от какви географски координати ще наблюдаваме дадено явление. Ако се намираме в южното полукълбо, ще виждаме южната хемисфера. Съвсем различна картина от тази, която сме свикнали да виждаме от северното небе. В нашият случай ще бъдем наблюдатели от северното полукълбо. Ще ни трябват някои основни понятия, които ще са ни необходими. Най-напред, трябва добре да познаваме посоките на света, които ще са ни първият ориентир в нашата космическа разходка. От изток изгрява Слънцето и цялата небесна сфера. Въртенето на Земята прави видимото движение на небесната сфера и звездите по нея от изток на запад. Следващото важно нещо е да видим къде е полярната звезда. Тя е приблизително на север и в зависимост от географската дължина е по-високо или по-ниско над хоризонт, като за наблюдател на екватора тя ще бъде точно на линията на хоризонта. Намира се на опашката на съзвездие Малка мечка. Можете да се ориентирате, като видите последната звезда от дръжката на черпака на съзвездието. Друг начин е, като продължите мислена линия от Мерак и Дубхе, алфа и бета звездите на съзвездие Голяма мечка, които ще ви заведат точно до полярната звезда. Точно в обратна посока на полярната звезда се намира и Юг. Това е мястото, където небесните обекти се виждат най-високо над хоризонта. Координатите на небесната сфера са всъщност продължение на земните географски координати, проектирани върху небето. Последният термин, който ще ни е необходим, това е зенит, или точката най-висока в небето от погледа на земен наблюдател, независимо къде се намира той. Съзвездие Орион. Това е едно от най-ярките и лесно разпознаваеми съзвездия на зимното небе. Традиционното българско име на Орион е Рало или Ралица. Ярките звезди и близостта до небесния екватор го правят видимо на по-голямата част от планетата Земя. Как да го намерите?
Можете да го разпознаете лесно по трите ярки звезди, подредени в права линия. Орион съдържа две от 10-те най-ярки звезди на нощното небе, наречени Бетелгейзе и Ригел. Бетелгейзе, разположен на рамото му, е червен гигант, чийто диаметър е по-голям от орбитата на Марс. Въпреки че е алфа на съзвездието, Ригел е по-ярк. Бетелгейзе всъщност е шесторна звезда, но останалите звезди са твърде бледи и се изгубват в блясъка на основната звезда. Ригел или бета на съзвездието е на лявото коляно на Орион. Представлява ярка бяла звезда, една от най-ярките на небосвода. Излъчва 66 000 пъти по-интензивно от нашето Слънце с видима величина 0,12. Разстоянието до нея се оценява на около 860 светлинни години. Поради голямата си маса, Ригел се класифицира като звезда свръхгигант. Звездите Аунитак, Аунилам и Минтака съставляват астеризма, известен като поясът на Орион. Три ярки звезди на една права, отличителната черта на съзвездието. Останалите звезди от съзвездието са Саиф, Белатрикс и Меиса. В съзвездието могат да се наблюдават и няколко мъглявини, най-известна от които е мъглявината Орион, обозначена като М42 в каталога на френския астроном Шарл Месие. Тя е една от най-ярките мъглявини и дори е видима с просто око. Намира се на 1500 светлинни години от нас. Тя представлява най-близката до нас звездна ясла, регион с активно звездообразуван. Линейният диаметър на М42 е около 30 светлинни години. Съзвездие Голямо куче. Голямо куче, на латински Canis Major, е съзвездие, разположено южно от небесния екватор. То е известно с най-ярката звезда на небосвода – Сириус. Видимата звездна величина на Сириус е минус 1,46, като разстоянието до него е само 8,6 светлинни години. Съзвездие Голямо куче може да се наблюдава от територията на България през цялата зима. В него се намират и червеният хипергигант VY Canis Majoris, най-голямата звезда, позната на човечеството, както и звездният куп М41. Това съзвездие, както и съзвездието Малко куче, е едно от кучетата на митичният ловец Орион. Известно от древността, съзвездието Голямо куче е включено в Алмагест на Птолемей. Съзвездие Бик или Телец е разположено на еклиптиката, линията, по която се движат планетите върху небесната сфера, и представлява едно от зодиакалните съзвездия. Можем да го разпознаем по червената звезда Алдебаран, която се намира точно в окото на Бика. Тя е най-ярката му звезда, червен свръхгигант със средна звездна величина 0,85 или 14-та по яркост звезда на небето. Намира се на 65 светлинни години от нас. Точно до Алдебаран се намира и разсеяният звезден куп Хияди, който се вижда с просто око в тъмна безлунна нощ. Съдържа около 150 звезди, които постепенно се разбягват една от друга. Намира се на 153 светлинни години от нас. Друг много впечатляващ и известен обект в съзвездието е звездният куп Плеяди, отбелязан в каталога на Шарл Месие под номер 45. Той се намира в дясно от централната група звезди на съзвездието и представлява разсеян звезден куп, намиращ се на 444 светлинни години от нас. Купът е съставен от млади и сини звезди на повече от 100 милиона години, които са заобиколени от отразяваща мъглявина. Българския фолклор е познат като квачката с пиленцата, а в гръцката митология като седемте сестри, дъщерите на Титана Атлас. Съзвездие Близнаци. Съзвездие Близнаци може да се наблюдава от декември до май. Можете да го откриете до лявата горна част на съзвездие Орион.
То е едно от зодиакалните съзвездия. Ще го познаете по двете звезди с еднаква яркост. Това са двамата близнаци Кастор и Полукс от древногръцката и римската митология. Звездите са съответно с 1,58 и 1,14 звездна величина. Алфа близнаци Кастор е множествена система, която е отдалечена от нас на разстояние 52 светлинни години. С помощта на малък телескоп могат да се видят три звезди. Кастор е променлива двойна звезда. Бета на близнаци Полукс е оранжев гигант, разположен на разстояние 34 светлинни години от Земята. Най-ярката звезда в съзвездието и 17-та по ярко звезда в небето и най-близката звезда гигант до Слънцето. В съзвездие Близнаци, близо до звездата Кастор, е радиантът на метеорният поток Геминиди, който се наблюдава от 5 до 17 декември. Най-интензивен е между 11 и 15 декември, като за един час могат да се видят около 60 метеора. Съзвездие Колар. Съзвездие Колар е разпознато за първи път през 2 век от Клавдий Птолемей. Намира се над съзвездие Бик. Можете да го разпознаете по ярката звезда в горния му край, наречена Капела. Тя е шестата по ярко звезда след Вега от Лира и Арктур от Воловар. Съзвездна величина около 0,08, Капела е жълто-бяла със средна температура. Капела се намира на 42,9 светлинни години от Слънцето. В съзвездие Колар могат да се наблюдават и няколко разсеяни звездни купове, като М36, М37 и М38, отбелязани в каталога на Шарл Месие. Съзвездие Малко куче. Малко куче е малко съзвездие в северното небесно полукълбо. През 2 век то е включено като астеризъм или модел на две звезди в списъка от 48 съзвездия на Птолемей. Съзвездие Малко куче и Голямо куче се представляват като следващи ловец Орион от древната митология. Малкото куче съдържа само две звезди, по-ярки от четвърта звездна величина. Първата е Процион. Това е алфа на съзвездието с величина от 0,34 и Гомейса с величина 2,9. Звездата Процион е част от тъй наречения зимен триъгълник, образуван от звездите Сириус и Бетелгейс. Това е звездна карта с положението на звездите през януари, 22 часа на 15 число. Ако това видео ви е харесало, можете да се абонирате за канала, за да не пропуснете нито един брой. Ако желаете, можете да подпомогнете работата на нашия екип. Довиждане и до скоро!